как ти стоят нещата с тия хижи, бе? Супер си я нещата. На малкия пък на училище. Той ваше и той. Няма как. Трябва вечерта да си вкъщи, защото сутринта... Нали? А Бузлуджа, пътя до Бузлуджа дали ще е... Затворен. По принцип, дадат затворен. Ама не бе, от Казанлък към Бузлуджа, бе, човек. Това не знам. Да отидеш до Бузлуджа, има ски влекове. Те сигурно работят в момента. А? Сигурно. Аз взема да ида днеска. Днеска е той стига е песен, той... Що там може да е имало сняг, бе. Може да. То спускането, между другото, е по-опасно, да го кажем. Защото нагоре, защото пускаш газта и спирачката и тя спира, идеш оти. Обаче надолу става страшно. Колко метра, бе? 1050? Офродерите. Виж само колко бавно, а то... Сега е момента на хубавите коли. Истинските автомобили. Това завой тук е много коварен. Ако се слетни гуми, изведнъж завой и стръмно нагоре. Ама виж, като имаш зимни гуми и 4x4. Тия тук май правят състезания. Кой първи ще се удари в мантинелата? Толкова и в мантинелата иди доди. Да остържиш колата, голяма работа. Особено ако и някоя стара барака. Трябва хора да ми правят ключалката, мамо стара. Не е хубаво да и да с развалена ключалка колата. Представи си, че се наложи с ключ да отвориш, не може.
Знаеш, че един дед продава колела, продава и ски втора употреба. Не знам. Или не се занимава с такива втора употреба? Що не? За децата хубаво бърка. Взимаш по за 50 лея ниски, али? Пък иначе 600 лей най-ефтините. Той са 150 евро, 300 лея. Пък са 300 лея ще си купиш на цялото семейство, ски с обувки. Чиш чертисат. Не, той има и свястенски. Сега има и буклуци, трябва да се купи. Видито ходи на ския. Вече си купил втора употреба от този същия и ходиш. Бе, не ги пърки, че са втора употреба, човек. Ей, хищи. Трябва да им кажа на нашите колеги да идем по едно шкембе там на Шипка. Те са заминали. На Къде Шипка, на Шипка? бе. На Шипка е там на ресторанчето. Искаш? Че ако искат.